Добър ден! Гледате новините на канал 3 в сряда 6 февруари. Аз съм Яна Мойсеева. Гъстата мъгла, а не липсата на маркировка и знаци, са причина за вчерашната катастрофа на Струма. Такова становище разпространиха от Агенция Пътна инфраструктура във връзка с обвиненията, че инцидентът е свързан с проблеми с самото трасе от новоизградената отсечка. Един човек загина, поне 14 бяха ранени при сблъсъка между повече от 20 автомобила. В позицията се казва, че при гъста мъгла най-важното за безопасността на движението е да се кара с ниска скорост и да се спазва дистанция. АПИ призовават представителите на неправителствени организации да се въздържат от отправянето на обвинения без конкретни доказателства. И уточняват, че участъкът между Кресна и Сандански има изградена техническа инфраструктура за интелигентна транспортна система, като станции за броене на превозните средства, управление на трафика, видеонаблюдение, но няма общ център за управление на трафика. Според АПИ тази система ще продължи да се надгражда, тъй като била част от общо 3 лота на магистралата. Управата на Пловдивския мол ще прекрати договора със собственика на зоомагазина, от който вчера избяга змия. Цял ден пожарникарите издирваха влечалото, в крайна сметка то беше заловено. Болата беше намерена в една от вентилационните тръби на търговския център. Тя избяга от терариума в зоомагазина на втория етаж, като се изкачила първо върху лампата на тавана, после счупила предпазната решетка над витрината и изпълзяла навън. Забелязана е да виси на вратата на тоалетната от посетители в мола. При залавянето влечугото успяло да захапе собственика си Иво Катрафилов. Точната класификация на змията беглец е парагвайска анаконда от семейство Боа. Стопанинът и твърди, че тя не може да нанесе по-голяма щета, отколкото отраскване от котка. Специализираният наказателен съд ще провери какви са възможностите банкерът Цветан Василев, който от 4 години се укрива в Сърбия, да даде обяснение по мегаделото КТБ. Той е обвиняем за присвояването на над 2 милиарда и 500 милиона лева от Корпоративна търговска банка. За сега не е ясно кога сръбските власти ще се произнесат по искането на българската прокуратура банкерът да бъде екстрадиран в България. Изненадващо обаче адвокатите му заговориха за разпит чрез видеоконферентна връзка. Не знаем дали е приключило екстрадиционното производство. Ние нямаме официална информация на каква фаза се намира. Това, което казва прокуратурата е, че то във всеки един момент при желание на подсъдимия може да приключи. Или в случай, че той е заявил такова желание и тази информация е достъпна за нас, съответно би могло да се прецени дали са на лице обективни пречки. Той да даде обяснение, но случай не е такъв. Ние нямаме информация, че подсъдимия Василев желая лично да участва в процеса. А видеоконференцията фактически е форма на лично участие. Закона е предвижда като изключение. Имайте предвид, че това е предвиден ред, който е по изключение. Нова мярка срещу контрабандата с горивата въвежда правителството. Държавата ще следи онлайн движението на петрола от танкера до бензиностанцията. Целият процес ще бъде следен в нов контрабанден център, който предстои да бъде показан в петък. Това обяви премиерът Бойко Борисов преди днешното заседание на кабинета. И в петък ще покажем изцяло онлайн наблюдение на всеки един процес от движението на даден танкер до продажбата в бензиностанция, как се контролира от различните служби горивото. И за да се елиминира човешкия фактор, съм възложил всички сигнали, са изведени вече в контрабандния център. Така че в зимния контрол и на местните, и съответно този контрабанден център на те работят служители по двама и на БОПа, полицията, данъчните, митници, ДАНС, гранична полиция. И по този начин ще покажем какво се прави, за да спрат тези басни, които се говорят. И разбира се, ако някъде ще оставя медиите да слушат и да гледат, ако след това имат препоръки или имаме сигнали, ще оставим точка за контакт с всички сигнали, които могат да идват на гражданите до там, за да можем да кажем, че така както с цигарите, контрабандата от 34% я сведохме до под 5%.
тук чрез непрекъснато 24-часово видеонаблюдение със съответно памет в сървърите, за да може, ако някой след... се съмнява или след това иска да се направи проверка, да може да се извади веднага и да се покаже. Имало ли е танкер, не е ли имало движението. Всеки квадратен метър се наблюдава от камерите в този момент. Така че до петък сигналите ще са изведени в БОП-а, съответно да го направим. Министерски съвет призна Хуан Гуайдо за временно изпълняващ функциите на президент на Венецуела. Решението се обосновава на нуждата от бързи и адекватни политически мерки за разрешаване на цялостната криза в страната. Венецуела се намира в остра политическа, социално-икономическа и хуманитарна криза и криза на сигурността, към която през последната година се добавиха и проблеми с миграцията. По официални данни Венецуела са напуснали вече около 4 милиона души. Инфлацията е на път да достигне 1,7 милиона процента. Липсват стоки от първа необходимост, мотивират решението си министрите от кабинета на Борисов. В документа се припомня, че на 5 февруари встъпи в длъжност новия председател на Националната асамблея Хуан Гуайдо. На церемонията са присъствали посланиците на държавите членки на Европейския съюз. На 26 януари общността, включително и България, призоваха за спешно провеждане на свободни, прозрачни и честни президентски избори във Венецуела. 50% от психиатричните клиники у нас са в критично състояние. Това отчете здравният министър Кирил Ананиев пред Министерския съвет. По думите му, за ремонт са нужни над 10 милиона, които правителството трябва да осигури. Паралелно с извършването на ремонтите се работи и за откриването на нови психиатрични заведения. На всяка една от държавните педиатрични болници направен анализ за състоянието на сградния фонд, оборудването, необходимите неща, които са свързани с лечебния процес. Това е направено както за държавните психиатрични болници, така и за центровете по психично здраве. Над 50% от базата на психиатричните болници, отделения и центрове е в наистина критично състояние. За колко психиатрични болници и отделения говорим? Казах 50%, като имате предвид, че има 12 държавни психиатрични болници, 22 център за психично здраве и, ако не се лъжа в момента, 11 отделения, които са към съответните болници. Делата срещу България в Страсбург станаха повод за нов скандал в пленарната зала. Обсъждането на доклада на Правосъдното министерство се превърна в размяна на заплахи за съд и остри реплики между опозиция и управляващи. Интересно ще е. Борисов срещу Цветанов, но в името на народа. Защото така пише в закона, а не защото имаме лично отношение към тези неща, колега. Обръщам се към българските граждани. Бъдете смели и си пазете правата. Защитавайте ги. Борете се за тях, не се страхувайте. От нас имате ангажимент. Когато ви осъдите себе си за Техноимпекс, тогава питайте Бойко Борисов, кога ще съди себе си. Когато ви осъдите Румен Овчаров за Белене и за процедурата, в кавички, която тогава произведе, тогава питайте кога Борисов ще съди Цветанов. Колега, още не сте видели каква е нашата политика. Предстои да я видите. Спокойно, скоро ще я видите. Спрете с този популизъм. Народът ви е видял как управлявате. Много добре и отлично. Три пъти ходите на избори в последните 10 години. Три пъти червен картон получавате. Аз не знам колко хубаво управлява ГЕРБ, но избират ГЕРБ. А вас не искат и да ви видят. Пореден скандал разтърси патриотичната коалиция. След като лидерът на НФСБ Валери Симеонов в свое интервю нарекал вестника на Атака парцал, реакцията не закъсня. От първа страница на изданието Атака отговарят, че именно те са го вкарали в политиката. Миналата седмица господин Симеонов направи едно изявление по линия на вестника, обиди труда на много хора. Не говорим, че само за себе си едва ли не се обиди, защото в този вестник имало публикации, които са интервюта негови, тези, които той излагал и така нататък.
което естествено не е приятно, защото това заклеймява и оплюва труда на много хора, пак казвам, цяла идеология, която се пише и публикува в този вестник. И не е приятно, нали, с лека ръка да бъде наричан парцал и така нататък. Това е все едно кравата да случи от телето. Как да стане тая работа? Бихте ли пояснили? Това е абсурдно. Тоест Волен Сидеров е изградил кариерата си върху Валери Симеонов. Ами, да ви припомня началото. Началото беше 2004-та, някъде там, когато дойде този Волен Сидеров в СКАТ. Така. И на първата година започна да прави партия. Да питам колеги, журналисти, по-младите и по-старите, могат ли да направят партия без знанието на собственика, без парите на собственика, без помощта на телевизия СКАТ? Как става тая работа? Продължение на 10 години, включително колите, които караше, беше нашите коли. Парите бяха на Валери Симеонов или на телевизия СКАТ. Така че атака е отрочето на телевизия СКАТ и Валери Симеонов. С призив за единство президентът Доналд Тръмп се обърна към американците в рамките на годишната си реч за състоянието на Съюза. В 82-минутното си слово държавният глава коментира чувствителни теми като имиграцията, в това число стената по границата с Мексико, отношенията с Русия и Северна Корея, а голямата новина е, че в края на месеца ще се състои втора среща с Ким Чен Ун в Виетнам. Традиционната си реч пред Конгреса, американският президент Доналд Тръмп призова за политическо обединение в страната и предупреди, че насочените от демократите срещу него разследвания рискуват да навредят на просперитета на Съединените щати. Думите му идват на фона на планирана от демократите, които в момента контролират долната камара, серия от проверки в администрацията на Тръмп и личните му финанси. Специалният прокурор Робърт Мюлър пък продължава разследването на евентуална руска намеса в президентските избори през 2016 година. Икономическото чудо се извършва в Съединените щати и единственото, което може да го спре, са глупави войни, политики или смехотворни партийни разследвания. Трябва да отхвърлим политиките на отмъщения и ответни удари и да прегърнем безграничния потенциал на сътрудничеството, компромиса и общото благо. Заедно можем да скъсаме с десетилетията на политически безизходици. Решението трябва да вземем ние. Тръмп отново акцентира върху важността от строежа на стена по границата с Мексико. По думите му, това би бил единственият начин да се гарантира сигурността на Съединените щати. Именно съоръжението нажежи до краен предел отношенията между Тръмп и Конгреса, в резултат на което бюджетът на страната не беше приет, а работата на правителството беше частично блокирана повече от месец. Въпреки дразгите по темата, президентът е категоричен – стена ще има. Преди повечето хора в тази стая гласуваха за стената, но правилната стена никога не беше построена. Аз ще я построя. Стените работят и спасяват животи. Затова нека работим заедно за постигане на компромис и да сключим споразумение, което ще направи Америка наистина сигурна. По време на речта си държавният глава потвърди, че втора среща с севернокорейския лидер не просто ще има, а вече са ясни точните дати и място. Като част от нашата дръзка нова дипломация, продължаваме историческите си усилия за мир на Корейския полуостров. Заложниците ни се завърнаха у дома, ядрените изпитания престанаха и не е имало изстрелване на ракета от 15 месеца. Ако аз не бях избран за президент на САЩ, сега, по мое мнение, щяхме да сме в мащабна война с Северна Корея. Доналд Тръмп коментира и търговските отношения с Китай, ситуацията във Венецуела и Близкия изток. Официалният отговор на президентската реч от страна на демократите произнесе Стейси Ейбрамс, определена като изгряващата звезда на партията. Тя стана първата афроамериканка, влязла в тази роля. Застъпи се за средната класа и разкритикува намерението за изграждане на стена по границата. В залата впечатление направи облеклото на болшинството демократки. Начало с председателя на долната камера Нанси Пелоси, те носеха бяло в чест на 100-ната годишнина от извоюваното от жените право да гласуват.
Повече от 5 месеца след като мостът Моранди в Генуа се срути, започва разчистването на оставащите най-големи фрагменти. Веднага след това ще започне и строежът на чисто ново съоръжение. При трагедията загинаха 43 души. На 14 август в час пик 200 метрова отсечка от моста Моранди в Генуа се срути, погребвайки десетки хора в 50-метровата пропаст. Съоръжението е ключово за местния транспорт, тъй като свързва града с Южна Франция. Първите големи отломки бяха разчистени през декември, но този петък се очаква да започне преместването на основните елементи от конструкцията, които все още висят във въздуха и напомнят за трагедията. Кметът на Генуа и основен наблюдаващ изпълнението на проекта се надява цялата работа по новия строеж да приключи в обявения 15-месечен срок. Осъзнахме, че нещата могат да се направят правилно и на време. От фаталния следобед на 14 август запретахме ръкави и започнахме работа незабавно. Доволен съм от изборите, които направихме досега. Разбира се, очаквам много неочаквани трудности, но сме готови да решим всеки проблем. След трагедията, около 600 жители в непосредствена близост до моста Моранди бяха принудени да се преместят от съображения за сигурност. И все още няма яснота дали тези хора някога ще могат да се върнат по домовете си. Болката все още е в нас и винаги ще е така. Минаха 5 месеца и все още ни е трудно да асимилираме всичко случило се. Живях тук в продължение на много години. Тук съм родена. Всичко е толкова тъжно. Реконструкцията беше възложена на най-голямата италианска строителна компания. За срутването на моста италианското правителство обвини фирмата Автострада, която поддържа пътищата в страната. Въпреки че тя ще покрие разходите за новото съоръжение, компанията беше изключена от самите строителни дейности. Сега останете с светските новини с Ивелина Кунчева. От мен хубав следобед.